Добро утро, а то вече не е утро, то вече е добър ден. Днес 28.09 отиваме на едно последно море. Да се разтоварим малко психически, че нещо много се натоварихме тази седмица. И тъй малко да се поразходим. И след това, може би, ще отидем на Карнобат на концерт. А, така. По принцип, бяхме решили миналата седмица, 3 дена, когато се почиваше 22, обаче то времето беше много лошо. Понеделник се поправи и аз, защото събота неделя беше студено времето, викам, няма да стане нашето море. То в понеделник се оправи, обаче аз бях решил вече, че ще работим нещо по къщи. Доста неща свършихме. Точно на празника, на 22 ли беше, работихме май? Има нищо. На 23-ти. На 23-ти работихме, не на празника. 22 беше в неделя, да. Та, бяхме решили да видим нашето българско море за последен път. Ние хой, аз не съм ви показвал тук, ама си ходим поне вече 5 или 6 пъти ще ходим. Тъс, да, тъс година доста пъти ходяхме. Тъй само за по един ден. На нашето любимо място там на Крайморие. А Майя ли беше този плаш? Майя, Майя се казваше. Ще им да пустим сега, да видим, да, да има още сезонни шезлонги. Късно тръгваме, обаче това времето стената е хладно, няма кой да бързаме. Предполагам, че няма да има и толкова хора, ще намерим място там, къде да паркираме някъде. Аз да ни приказвам предварително, че не е да отидем. Аз всеки път, като приказвам, май всеки път стана на обратното да тич. Няма да казвам, май да тръгваме. Бог напред и не след него. За първи път е едно с нас. Май тези от тук нататък, жена. Да, еми. Тя уморени от училище, аз ги разбирам, искам да се почина. Обаче ни пък твърди с жената, решихме, че ще отиваме на море и край. И той решение го взимах вчера в Светлалата в 17 часа, като се обличах дрехите там, като слагах работните дрехи. Към тази седмица ми се разказа играта, трябва да си почина малко психически. Пък аз само чаках някой да ме покани. Добре, че почувам днеска и аз веднага. Обаче пък децата твърд до не. Ми те няма ходят постоянно с тебе. Мисля, че се зарадват. Няма ги това с камъри. Те се спът винаги в колата и двамата, но пазя пак може да се спът да се почуват. Но има други ангажименти, те там са разбрали с приятели, какви и там. Нормално. Колко е красиво и колко живописно. Покажи там нивата, как са разъзията, какво е задание. Още има такива снимки, не са сложени фотоволтейци. Ай, вече къде спидем на всяка не само фотоволтейци. Аз я си мисля, че един ден тези всичките фотоволтейци ще ги награбят с тракторите, ще ги свърлят и пак ще вземат да съдат наслаждение. Всяко нещо с годините си. Може и ти да стане. Земята сама се грижи
да се очиства от тези такива бацилии удобни. Всичкото е предначертано. Има облаци. Има облаци май на пятието и не е облаци. Да се... Ще няма на облаците. Айде, то... Айде, за това е, за сега, после ще пустим пак. Добре дошли в Крайморие. Като дупките тия тренинги направиха. То спорт тренинг му се отираха в така главния. Няма май сезон вече. Няма коли. Магазините са затворени. Много е малко приключил сезон. Магазина тук и не работи май, да? Може да няма вторник. Тук бежи, няма тия чужденците, там са се отишли с чехи, мехи. Те тук идват май повече такива чехи, словаци. Никой път на еляка не сме сядали, но... Так му аз не искам да има хора. Да, това не е хубаво. Не ми трябват. Аз искам да се почина от хора. Ще дойда тук да е лудница, а по-добре да ни идва. Това не ми трябват. Покажи тук къде паркираме, сега да видим. Тук на нашия паркинг лежим. И на паркинга къде паркираш? То не е паркинг, то пак паркинг. Обаче аз къде да паркирам? То тук колкото си искаш да имам. Тоз път имаш избор. Насам ли да обърна, насам ли слънце на където е за тик, по-утре да е да му обратно. Ай. Само че там пък отзая, сега трябва да оставя място. Мога да слушат и. Дойдохме тук по нашата пътечка между горичката, между драките и какво виждат очите ми. Опа, изненада. Няма нищо злонко. Добре, те как са ги извадили тук и ти чадърите всичко са извадили. Сезонът е приключал. Много рано, бе. Там за билата, нали, пише, има 30 септември. Той Антон каза и той чело, вишма. Явно лошото време, като няма хора, кога да се дърт. Но това е много хубаво времето. Времето е тама за плажа. Ама не, не е хубаво сега той идиот го правят и те тия са арендаторите на плажа. Аз сега ще еда нарочно до табилата да почита. Имаше табила до кога е сезона. Ни спасител, ни дявол. Май трябваше на оня централния там да си. Нема той там няма чадъри. Нищо, спасим положението. Аз колата имам чадъри. Но има друг вариант. Седнем тук. Да бе, тук сядаме да ни цапаме хавлиите, тук дървеното. Ами нямаме много плътнище, от което да опълним, че стане като шата. Кажи някой да ми жена. Не, хората тук и те са седнали като нас. Аз
Няма лично никой. Съм доволна. Няма времето е идеално за плаж. Времето е идеално за плаж. Малко вятър полъхва. Тук той сега след 11 ден да стане силен. Дома че дърти да издържат. Дома не духа силен вятър, само че. Ми то слънцето вече не е толкова опасно, се намажа. Корабите са на дрейф. Там търча на ден. После имаме друга програма. Да, да. Кога ти е програмата? Кога ти я направим? Да. И за видеото чакай да отворя цъкате. Няма, тя не им са седи, кът няма хора. Тук не сме го правя никоя година обаче, да дойдем те края на лято. То вече е сентъкко. Ма то септември месец пак е, нали, сезон по принцип. Хайде, отиваш да се обличаш. Аз ще я взема чадърти. Специално за моя колега Антон. И там има един лъпотърсач с метал детектора и човека прави пари тук с пръстени гривни обици. И брат, излагаха на тук тия с арендатори. 30 септември всичко, даже няма къде да се обличеш. Обрали чакто и са обликалници. Ни чадър, ни мадър, всичко прибрано. И на пустота е на плажа, обаче много ми хубаво тъй, като няма хора. Голям кеф. Ай, тук съм се понял чадърти. Ама те няма да ги ползваме много, но тук сме седнали на този дървеното. Не трябва сянка стъма. Сега събирам последните слънчеви лъчи. Има хора близо ти в морето и нататък, може да се забележат. Те май към централния плаж повече хора имат. Тук има една глибичка с деца, децата близо отвътре са къпат и им пречи. Аз влязох да го питам морето, но студенечко. Ама като ли е щек да се аклиматизира с сиква? Ама общо взето е студено. Ами те бяха студени в предните дни. Тук то 2-3 дена са постъпли малко време. Но сега има отлив. Водата е дъпната много навътре. Обаче да знаеш друг път, че няма сезона явно и до 22, не знам дали имало даже на 22, дали имало тук още хора. Сега на 6 септември обида чукалата. 5-6 май тогава. Тие дед ги пишат по табелите само да забуда. И сега тук е хубаво да се спомене, че и трябва да се намеси. И... Ма те пък хората не са длъжни, като няма хора, които да седат. Тук обаче де-факто арендаторите лъжат с сезона, защото пишат началото сезона, нали, от 1 юни ли беше там, от кога почваше сезона, да? До 30 септември спасителните постове и там пише, че намалят от начало, даже беше от начало 1 юни месец, чак на 30 септември ставаха повече, на 30 юни ставаха всичките постове там, 3 ли са, 4 ли са тук. После пише за септември, че постепенно намалят. Обаче не съм сигурен дали пише до 30 септември. Ти, нали, каза, Антон каза, че чел, че до 30 септември по принцип е концесията, ама е годи, няма никой. И де-факто по този начин те лъжат хората, че лъжат и държавата. Частника си прави концесия, на него нищо не мога да му каже. Взимат си концесия и сега държавата трябва да ги задължи. Тук има няма хора да седат според мен. Ама то те си изтърват. Те днеска можеше да се събират още хора. Вижте кой е хубаво времето за плажа. Ама миналата година беше рано дошла май зимата и рано приключи сезоната. Да се надяваме, че ще се удължи и сента, обаче те го дават понеделник пак да е студено времето. Да става и виши, днеска е последния ден май. И зато рекохме да го фаним. Днеска е утре,
са последните дни. И времето е много приятно за плаща. Аз нормално такова време обичам. Слънцето пече, леко подухва вятър. Не ти горещо, не ти студено, идеално време. Мога да изкривам даже без чадарите цял ден. Ако е такова времето. И влюбих място. Кажи, хай. Ай да се кажеш, че след това не е. Ето. Да се разхождаш по плажа. Но малко е да пони. Се чува толкова много вятър обаче. Сега ще вземем кафонче. Говори се, аз ще пазя. Е, аз казах вече. Ти ли беше сам? Да. Води фуники, чай. Много вятър излезе обаче, не става за чадъри, ма не ми. Те само дед, моята колата да ги взимам тези чадъри. Те не са ги ползвали. Где са фуники, чай? Тук се вади, вика нещо специално жената, я покажи му. Напред. Правени с много любов ли ковещо? Да. Цялата любов, цялата любов дейте в мене и я вложих в тях. Бре. И вече нямаш любов в тебе. Вече нямаш любов в тебе. Защото всяко нещо, когато правя с любов, и то става... То става хубаво, да. Обаче, когато правя и те бързо, защото няма време, и те става бързо отгоре. На децата ги няма си да ти опитат от любовта. Еми, аз не му оставя. Само аз ще опитам, ай. Ай. Чепа, къде му хвали, ай. Главно, защото и гадно животно. Не обичам чак, защото и хищник. Най-добрите отворички, тя е. Ще слабо и да дойде на това. Тук е една да получака сега да се мани. И как на души, че идем сега и пристига, ги. Знаеш, знак на благодарност, да. Ай, лай, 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 лай. Фърлям на спорни дешни. Това е вашето протоги. Кипира с недоумение. Мотивирие. Кръдята, виж ли го как се е силува тихичко. Докато на няма, тук на турбите, отих да дойде там в турбата, дед му давам ядене. Знаете колко хитро животно. Знаете, че там ядят и ти да дой в турбите да търси още яден. И сега се измъквате и тихо по тенеци. И не се плаща, аз по комата не бях гледа. Ще да издърваме тези там. То другото е то гладост там, май. И в Карнобат, фестивал на изкуствата. И има и конкурс с песните на Стайка Дьокова. Сега в момента има изпълнение на чужди групи. Може би да чуват. Бързаме да отчуваме.